Пострадали след каране на електрически тротинетки. Две момчета на 13 и 14 години са в тежко състояние след падане, а 20-годишно момиче е с опасност за живота. И двата случая са от Силистра. Преди малко повече от месец първо в BTV новините ви разказахме за нова опасна мода сред тинейджерите. Безразсъдно шофиране с висока скорост на електрически мотопеди по булеварди и пешеходни зони, включително и тук на пешеходната зона при Националния дворец на културата, където се намираме в момента. Дойде реакция от Вътрешното министерство, като беше разпоредена акция срещу нарушителите. Органите на реда ще следят дали придвижващите се с тротинетки и електрически мотори се движат на разрешените за това места. За опасни маневри, по-висока от допустимата скорост от 50 км в час и дали имат необходимите документи, а именно документ за собственост. В акцията ще се включат и цивилни патрули. Паркове, пешеходни зони по булевардите. Често с много висока скорост и без предпазни средства. Електрическите мотори и тротинетките най-често се управляват от непълнолетни, дори малолетни деца. Закон ни дава правото да се управляват такива електрически индивидуални пътни превозни средства на лица от 14 до 16 години, на пълнолетни и пълнолетни. Тук наблюдаваме, че се управляват точно от такива водачи, които родителите носят наказателна отговорност. Управлението на тези електрически тротинетки трябва да бъде само по велолеите. Инструктори по кормуване обаче откриват проблем в описаното в закона и в приложението му и предупреждават за опасност. Дали е с електрически двигател или с конвенционален двигател, това си е превозно средство, което има съответната мощност и развива скорост, която никак не е малко. Такива индивидуални пътни превозни средства да попаднат в категорията на АМ на мотопедите, да преминават на специален курс на обучение, да полагат на съответния изпит за правоспособност и да подлежат на санкция съгласно Закона за движение по пътищата от контролните органи. До 16 годишна възраст да нямат право, това са деца, те не бива да имат право да карат индивидуално електрическо превозно средство. Санкция има, но е минимална, като този фиш от 50 лева за управление на тротинетка по столичния булевард България. Санкциите масово са от 10 до 50 лева за маловажни нарушения, като за по-тежки нарушения се образуват досъдебни производства. От Българската асоциация за електромобилност казва, че електрическите тротинетки са по-безопасна алтернатива за придвижване, но одобряват по-строгия контрол и отбелязват, че фокусът трябва да е върху ограничаването на достъпа на децата до тях. Сега политическите теми от деня.